Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Как бихте реагирали, ако някой ви каже, че е срещнал извънземен или че даже го е интервюирал? Какво бихте си помислили и как въобще бихте реагирали на това? А какво ако ви кажа, приятели, че има кадри на извънземни и всъщност те са интервюирани от хора? Как и какво са споделили всичко това ще научите в този видеоклип. А вие, приятели, долу под този видеоклип споделете вашето мнение. Колко хора от вас вярват в извънземни и колко не. За мен лично ще ми е много интересно да видя и да прочета вашите коментари. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Нека да спрем и да започнем видеоклипа. Десетки снимки и видеоматериали, разсекретени документи, следи от НЛО. С вас е Айхан Инфая и днес ще ви представя убедителни доказателства за съществуването на извънземни. Нека да започваме. И преди да продължим, искам да споделя с вас, че всеки един мой видеоклип се превежда на над 100 езика. Сред тях са едни от най-говорените езици в света, като португалски, китайски, испански, френски, английски, украински, италиански, турски, индийски, немски, японски, арабски и още много други. Не забравяйте да включите субтитрите. Приятно гледане! Необичайно интервю. Неотдавна в интернет се е появило доста противоречиво видео, в което някой е интервюирал истинско извънземно. Как точно това същество се е озовало пред хората, защо помага и дава отговори и от какво има нужда, никога не е станало известно. Хората само са разбрали, че създанието не е от извънземен произход. Този еволюирал човек, който се оказва всъщност пътешественик във времето, е успял да се върне от бъдещето благодарение на напреднала технология. Според него, неговите предци са едно от малкото хора оцелели след ядрената война, която ще се случи отново скоро, по думите на извънземния. В деня, в който е бил заловен, извънземното просто е наблюдавал човечеството в името на своите собствени изследвания. Веднага след като това видео се е появило в интернет, то веднага е предизвикало море от различни разгорещени дискусии. Някои са започнали да отричат всичко, което се е случвало във видеоклипа и казват, че е необичайно, красиво и надежно, но все пак е фалшиво видео. Други хора са били убедени, че извънземното от видеото е истинско. Те са се слушали в съвета му, тъй като те са мислили как да завладеят света. Той е бил сигурен, че истините, които ни се казват, всъщност са фалшиви. А може би този път наистина има повече въпроси и съмнения от нормалното. От една страна, всичко това е вярно. Извънземните наистина могат да съществуват. Освен това, всичко изглежда наистина правдоподобно. От друга страна, зрителите са били много объркани от въпросите и отговорите. Те са изглеждали подобни на всички, за които хората говорят. Другите хора са твърдили, че в това видео всичко е изглеждало прекалено изкуствено. Във всеки случай, споделете вашето мнение долу в коментарите. Какво мислите вие, приятели? Между другото, ако това извънземно е истинско, тогава защо хората във видеоклипа дори не са го попитали за координатите на неговата родина или местата, където има поне някои същества подобни на него? Ние, разбира се, имаме всякакви странни клипове от Марс, но все пак искам да ви покажа нещо по-конкретно за видеоклиповете от друга планета. Марсоходът случайно улавя мистериозни същества сред червения пясък. На снимката може да видите 3 различни обекта. Това са някакви статуи или движещи се обекти. Всяко от тях има дълга коса до раменете и тънка талия и дори е с вдигнати ръце. Виждате къде свършва ръкавът и започва ръката. До фигурата на жената има силует, наподобяващ плешив мъж, облечен в нещо зелено, а пред двамата има нещо като дете, който седи с изпънати напред крака и ръце зад гърба. Какво мислите, че може да бъде? Грешка на марсохода, снимал обикновени обекти на Марс или истински мистични същества? И дори да са статуи, какво изобщо правят там? Някои от астронавтите до сега не са поставили нещо подобно там. Това означава ли, че това е някакъв подарък от извънземните или обект на възхищение на местните марсианци, които са по-добре скрити от очите на всички? Следната ситуация се е случила в Бразилия по време на почивката на британски туристи. Те просто са снимали деца и не са забелязали абсолютно нищо лошо или мистично в това. Но веднага, щом хората са преразгледали записа, всичко веднага си е дошло на мястото. Докато са гледали видеоклипа за пореден път, хората забелязват хуманоидно същество на заден план, който е било неподвижно, докато е гледало камерата. Според един от уфолозите, прегледал този материал, хората са имали работа с класически представител на извънземна цивилизация.
цивилизация. Извънземните от този вид имат голяма глава, огромни очи и сива кожа. Освен това, до извънземното може да видите някакво странно синьо сияние, докато един уфолог е убеден, че най-накрая имаме истинско доказателство за извънземни, други хора са били разстроени от подобно откритие. Те са били разстроени от факта, че това е извънземно, но е било твърде съвместимо с всички. Точно такъв си го представяме. И извънземното е изглеждало точно така. Разбира се, това не може да ни наведе на странни мисли. Във всеки случай, зрителите са били разделени по мнения по този въпрос и все още не могат да разберат какво наистина се е случило. Млад мъж, който просто е обичал да гледа космоса, е решил да преследва Луната, когато изведнъж неговата спокойна и тиха вечер се е превърнала в нещо грандиозно и в нещо даже много сензационно. 3 летящи обекта са привлекли неговото внимание, проблясвайки точно до Луната. Разбира се, това е много подобно на извънземни кораби, но в същото време може да има нещо много по-безобидно пред нас и най-вероятно е така. Един и същи фрагменти от метеорити, някакъв вид космически отломки, в крайен случай това видео може да се окаже планирано. Знаете ли онова усещане, когато някой постоянно те наблюдава и в подобен момент започва да ти се струва, че си болен или не си спал, но след това все още забелязваш същия този преследвач, а в крайна сметка най-страшното е когато се окажеш прав. Значи нещо подобно се е случило с момичето от следващата история. Единствено нейният край явно е бил малко по-различен от другите. Тя е летяла на командировка, но е започнала да се чувства неудобно и е решила да направи селфи и да види кой стои зад нея. Може би отговорът на въпроса е очевиден, но би било по-добре тя да не беше правила селфи. Жената веднага е заснела извънземно същество или по-скоро неговият призрак, който е седял на една от седалките в самолета и я е наблюдавал отблизо. Разбира се, че може да се каже, че това е фалшиво или инсценирано, но нека все пак приемем, че този кадър е истински. Какво да правим тогава? Често хората приписват всичко необяснимо като фалшификат, монтаж и така нататък. Ще ви кажа още повече, че авторът на следващото видео също е бил смятан за лъжец, но това мнение не е продължило дълго. Накратко, на кадрите заснети от обикновен човек в Чили, в далечината над града е летяла бяла топка, която бързо се е приближила към мястото, където се е намирал човека. Вероятно може да са извънземни, които се опитват да осъществят контакт с хората. Или те като мъже в черно са искали да заслепят човека за момент, да го накарат да забрави за всичко, което се е случило. Но когато в интернет са се появили и други потвърждения на заснетия материал, всички са започнали да говорят и да твърдят различно. Нови хора от приблизително същото място, но от различен ъгъл са започнали да публикуват странни светещи бели кръгове в интернет пространството. Оказва се, че извънземните наистина могат да съществуват. Малко вероятно е хората да са заговорничали масово и да са решили да изхвърлят всички местни жители. Нали така? Мотористите буквално са замръзнали с фотоапаратите в ръцете си, които са видели този странен обект на пътя. Или е имало извънземно пред тях, или се е оказал някой човек изгубен в пространството. Все още не може да се каже със сигурност. На кадрите се вижда, че фаровете осветяват слаба бледа фигура, която прилича на човек. Освен това, съществото е имало доста дълги ръце и крака. Няколко моториста са минали покрай него, а други не са посмели изобщо да продължат, когато той е замръзнал и е започнал да се оглежда в различни посоки. Моля, харесайте, ако и вие чакате момента, в който това същество ще хукне към хората и те бързо ще се обърнат да избягат. Повечето зрители са сигурни, че това е просто пресъздаден видеоматериал. Тоест, това не е извънземно или случайен човек. Това е техният приятел изиграл ролята на странно, неземно създание. Ако е така, тогава той е играл наистина страхотно. Толкова готино, че дори хиляди хора са повярвали в това. Ако приемем, че хората често правят представления, тогава как ще реагирате на птиците в следващото видео? Не може да кажете за тях, че те също са решили да проникнат в пространството или видеоматериалите са фейк. Ситуацията се разиграва в Калифорния посред бял ден. Кадрите показват десетки крещящи гарвани, които кръжат около тъмна топка, висяща в небето. Очевидно, не намирайки друго обяснение за случващото се. Очевидци започват да възкликват, че странният обект във въздуха е НЛО. И знаете ли какво, приятели? Бих се присъединил към тяхното мнение. Не мога да намеря друго рационално обяснение за тази ситуация. Между другото, една от по-простите версии е била теорията, че птиците кръжат на фона на балон с горещ въздух. Това звучи правдоподобно, но е малко вероятно птиците да реагират толкова бурно на това. Роботът в Исландия.
Местните жители са решили да посетят един от популярните водопади на Исландия. Децата, както и останалите хора на това място, са заснели водопада, но още вкъщи, гледайки видеоматериалите, са открили нещо много странно. Момичето е забелязало, че на камерата е заснет или робот, или извънземно с странни движения. Аргументът, че тук има нещо мистично, се добавя и от самото място, където са се разминавали основните действия. Водопадът Детифос е една от основните забележителности на Исландия. Местните са сигурни, че извънземни са посещавали нашата планета през почти цялата история на човечеството. На този фон исландската легенда за актьорите и елфите придобива съвсем различно значение. Поради метеорологичните условия тази територия е била една от последните населения на Земята. Жителите на Исландия сериозно вярват в нещо паранормално. Например, преди да започнат да проектират нов път, строителите се консултират с специалисти по фолклор, за да не нахлуят случайно във владението на митичните същества. Следващите кадри дойдоха при нас направо от Майами. Обикновен шофьор на камион и партньора му са станали свидетели на необясним феномен, който се е случил в небето рано сутринта. Кадрите показват 10 светлини, които се реят над Земята, които след това изчезват една след друга. Сега си представете колко изненадани са били хората, тъй като никой до сега не е вярвал, че извънземните могат да съществуват. Чуде се, ако това видео се окаже истинско, какви светлини сме наблюдавали до сега? Извънземни кораби или може би нещо друго? Доби в реалният живот. Доби е най-малкият герой от вселената на Хари Потър, който почива в един от епизодите, но все още продължава да живее в сърцата ни. Въпреки че изглежда, че феновете на света на магиите са били толкова вдъхновени от този герой, че има вечни молитви за неговото възкресение. Те са проработили и Доби е бил пуснат в нашия свят без магия. Ако вярвате в истинските чудеса, то ви съветвам да изгледате следващите кадри. Това същество прилича много на него, даже можем да кажем, че е той. В небесата на Ню Йорк са заснели мистериозен обект. Според експерти, формата и цветът изключват възможността да е пътнически самолет. Освен това, при бавно възпроизвеждане може да видите, че няма дори намек за модерни крила. Експертите също толкова уверено отхвърлиха версиите, че хората са видели само птица или дрон. Според тях обектът е летял твърде високо, за да бъде живо същество и е твърде голямо за дрон. И какво се оказва тогава? По-късно учените са били принудени да признаят, че това е голям, неидентифициран летящ обект с извънземен произход. Междувременно в Япония неидентифициран летящ обект също е било забелязано над острова Кюшо по време на изстрелването на ракетата Епсилон 3. Както казват уфолозите, това са били извънземни, които са наблюдавали изстрелването на ракетата в космоса. Някои зрители са убедени, че светлините в видеото принадлежат на обикновен самолет. Уфолозите възразяват, че полетите над Кюшо са били забранени по време на изстрелването на ракетата. Въпреки това, дори техните колеги твърдят в полза на извънземния произход или НЛО кораб. На кадрите се вижда, че светлините на обекта мигат, който според уфолозите не е характерно за извънземните космически кораби. Някои хора казват, че всички материали, свързани с извънземни цивилизации, са фейк и че извънземните няма как да съществуват. Но на мен ми е интересно какво е вашето мнение и наистина ли мислите, че извънземните не съществуват? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Също така, приятели, не забравяйте, ако видеоклипът ви е харесал и смятате, че е образователен, ценен и информативен, за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Това помага както на мен, така и на този видеоклип. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас за моят предходно качен видеоклип. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. А също така искам да ви споделя за моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. Цъкайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!